И какво става, хора, днеска пак ще продължавам да снимам видеоклипчета. Вижте, помните колко сняг има, много сняг има, виж. Виж, вали. Вот. Сега ще се пазалим. О! Но се пазалим. Виж, сега. О, пада. Виж, какво става. Много сняг! Yes! За малко пада. Вижте. Много вали. Аз съм поет къщата. Много вали, много! Yes! Надявам видеото да ви хареса. Ай, чао!